едно ревю на един от любимите ми фитнес инструменти, а именно баланс бордовете. Добре, така няма да се получи. Махам това. 2 в 1. Работим от доста време по тези баланс бордове и сега вече можем да се похвалим. Нарича се Foam Board, не случайно, защото имаме тези ролери за масаж, фоам ролерите, които всички добре знаете, в съчетание с яката дъска се получи много готин продукт. На първо място, защото тази мекота, която има, всъщност се оказа доста по-добра за балансиране, както за начинаещи, така и за по-плавни движения. И разбира се, 2 в 1. Можем винаги да си го използваме отделно като ролер масаж и да практикуваме. Каква е целта? Който не знае за баланс бордовете, любима моя занимавка. Най-основното, разбира се, е да се научим да пазим баланса и от тук да стягаме ядрото. Това е едно от основните упражнения, но всъщност са много повече. Ще ви покажа във видеото някои от нещата, които можем да правим като фитнес упражнения. И не само. Любопитен факт е, че един кендама приятел от Испания направи 365 дни с 365 кендама трика на баланс борд. Shout out to Joe Extreme. Невероятен си, продължавай. Ето тези ръбчета всъщност ви спасяват от това да не се плъзнете и да изхвърчите от дъската, така че да е по-безопасно. Аз съм Вир Вода, така че поздрави от мен. Баланс бордовете са в сайта ни kendamabulgaria.bg. Раздвижете се. Чао!